Хайде, тук сме, Василев! И Манолов! Абе, Василев, пак ли нямаме сценарий? Аз имам, за теб не знам. Какво ще гледаме тогава? Какво? Гафове, Навригов и Блиц 2 в 1. Почваме! Василев, какво забелязваш тук? Ефтин монтаж. Нека го видим пак. Явно момчетата не са се постарали в този клип. Абе, да ти кажа честно, и певческите способности на вокала не са особено големи. Те затова не го взеха за Евровизия. Манолов, да не би ти да забелязваш нещо необичайно в героите от следващия клип? Да, с колите си им съвсем еднакви. Абе, те момчета, честно да ти кажа, скоро май няма да вземат Оскар. Манолов, какво следва? Не знам, има един сценарий, той от тебе. Значи интервюто на нашия репортер Благомир Навригов. Здравейте, уважаеми зрители! Благомир Навригов. Днес в нашото студио сме поканили един от многото извъни от народната медицина хора. Той е тук, за да ви разкаже за неговия проблем. Какво е ваш? Значи, преди около 5 месеца бях на една екскурзия в Турция, след която ми се появи проблем с хемороидите. Хемороидите? Да, потърсих лекарска и долекарска помощ, която обаче не успях да открия решението на проблема. И мои приятели му посъветваха да се обърна към народната медицина и ми препоръчаха народния лечител Бай Петко от Синапово. Срещнах се с него и той каза, че има решение на моят проблем. Ще ми даде свещички, които съдържат стрита матарка и жълт кантарион и мащерка за скромната сума от 400 лева. За какъв брой свещички става въпрос? Става дума за 4 броя свещички. Драги зрители, 4 броя свещички за 400 лева. Това хич не е малка сума. Да, след като му платих съответната сума, той обеща да ме потърси, но така и не ме потърси. Много пъти след това съм се опитвал да го намеря, не съм успял. И така моят проблем остава нерешен и в момента се обръщам към вашето предаване с зов за помощ. След като нашия гост ни потърси, ние отидохме до село Синапово. Скоро ще видите кадри от нашия репортаж. Здравейте, уважаеми зрители! Днес съм в село Синапово, за да проверим дали известният лечител и изглежда шарлатанин Бай Петко е в своя дом. Нека проверим. Изглежда Бай Петко го няма. Жалко наистина. Ако все още имате проблеми с простатата, Парадонтит, ишиаз, лумбаго, хемороиди, хипертония, аневризъм, трахеотомия, тромбофлебит, астма некрофилия. или обикновена настинка, обърнете се към нас на журналиста.blog.bg. Очаквайте само след рекламите нашето ексклюзивно блиц интервю 2 в 1! Последните ви 6 поми паднаха. Двата моста се разрушиха. Чинето ви спи отделно от вас, а нямате нерви. За вас, нашият нов екологично чист продукт. Боза с валериан. За първите 100 човека, подарък от нас. Промоционална лепенка, баба в колата. Търси под капачката. Боза с валериан, твоето ново изкушение. Лекарствен продукт за възрастни деца. Преди употреба прочетете листовката. Ето ни отново след рекламите! Василев, обещахме да пуснем Блица 2 в 1. Що сме обещали, пускай? Име. Христина Кременова. Септемвриевич. Професия. Мис Памидово. Известна дизайнерка съм. Възраст. Пълнолетна съм. Една дама не се пита такова нещо. От коя страна се рита топката? Зависи с кой крак се ритне. От външната. Каква искаш да станеш като малка? Балерина. Това, което съм в момента. Какво обичате да правите през свободното си време? Да мързелувам, да ходя на зъболекар. Смисъл на живота е в едно изречение.
И да нахраня бедните и гладните в Африка, да няма болести, оръжия, световен мир, хората просто да са по-различни, да се обичат. И искам да ми е чисто. Любим спорт? Падам си по зимните спортове. Сквош. Какво мислите за Ана Каренина? И ми препрочитаме често, да. Харесваме, чел съм всичко от нея. Дайте определение за пенис. Пенис не мога. Гледаш ли порно? Да. Силно казано гледам порно. Идеала ви за мъж? Начетен, забавен, с чувство за хумор, преуспял в професията си, защо не и в живота, но най-вече и да е верен. Висок и забавен. Какво не харесваш в себе си? Малко съм пълничка напоследък, ама ще се оправя спокойно. И харесвам всичко. Какво мислите за глобалното затопляне? Лошо е. Хората трябва да започнат да карат по-често колелета, да се разхождат в парка, да спрат да карат автомобилите си. Шах или шех? Шех. Шех, разбира се. Скъпи спомени или скъпи подаръци? Определено скъпи приятели. Скъпи подаръци. Чувстваш ли се известна? Това е въпрос за човека от другата страна. Не. Усмивка? Целувка? Василев, май стана. Май стана. Ай си ходим това. Обаче? Waiting for you, the 3 o'clock in the morning.